Пингвинът, който искаше да лети из балони. Веднъж в една ледена изкреща сутрин на Южния полюс малко пингвинче на име Пени стоеше на ръба на айсберг и се взираше в облаците. Трябва да намеря начин да летя, прошепна тя. Защо птиците трябва да се забавляват изцяло? Виждате ли, Пени не беше като другите пингвини, които обичаха да се пързалят и да плуват. Не, тя мечтаеше да се рее в небето, да докосва снежинките с плавниците си и да маха на минаващите чайки. И така, един хладен следобед на Пени хрумна голяма идея. Балони. Изчурулика тя. Ако вържа достатъчно балони за себе си, ще се рея като перце. Пени се поклати в града и размени колекцията си от лъскави риби за 99 цветни балона – червени, жълти, зелени и изкрещо сини. С помощта на приятел Пуфин, който познаваше възлите, Пени завърза всички конци около малкия си кръгъл корем. Съуша. Тя се качи. Уауи. Пени изписка, докато се носеше над ледниците. Тя профуча по край сънливи полярни мечки. Помаха на преминаващите облаци и дори стресна ято снежни гъски. Но докато студеният вятър гаделичкаше перата и кратко, нещо се случи. Малката и кратко човчица потрепна. Очите й кратко се разшириха. Коремът й кратко се разтресе. Ачо! И тогава поп. Един по един балоните започнаха да се пукат. Пени се завъртя във въздуха като перушина снежинка. О, не! Извика тя, кикотейки се и кихайки отново. Ачу! Поп! Тя се спусна спираловидно, докато пуск. Не се приземи безопасно в мека купчина сняг. Всички останали пингвини се втурнаха. Пени, добре ли си? Пени премигна, погледна към небето и се засмя. Това беше полет за запомняне. От този ден нататък Пени става известна като пингвинът, който леки с балони. Тя така и не достигна облаците отново, но всеки път, когато някой донесе балони на парти, тя кихна леко, за всеки случай. Морал: мечтайте големи, дори и да попаднете в снежна купчина. Ключова линия: ачу, о, не, поп, пингвин балон символ затира.